Абе, деца, гладни ли сте? Не сме гладни, яли сме. Да не ви ме нещо да ядете. Що, какво си готвила? Това съм готвила, вие това няма да го ядете. Ориз има и супа. Косен ориз няма да го ядете. Ема има месо там, от вулкана има кокосно месо, па ще развалиме. Па ще гриеме, па ще се яде, па домати, па кой има, сте гладни. Твой ориз не съм го ял 100 години. Това е после нещо, он изкрива. После. Тук е супер, гати спокойствието. Спокойствие за битие, няма нещо което... Просто няма никой. Дърва, откъде си цепи? Те децата специално. Колко кубик? Как го карват? Докарат са 10 дневните години. Докарат 20 капак. Яше колата твоя ли е? Колата ли? С такси, когда че дойде с такси, бе. Тя знае. Такси се е върнал. Тя са базика. Музика са много види. Такси, аз мислим, че кола на толкова види. Имаш кола. Имам там и той. Део Матис. Аз се следя да воля си го ще стане. Не, сметката 300 евро ще излея бензина само. Тук 20-60, 20-70, обновително. Толкова 20-70 нека. Стана цените почти като Италия. Там е 1,80 литър бензина. Направил си модификация, пътечка към това. Поне някаква работа си намериш. То тук е отсек. То отсек. Моля се направи и на гараж. Могло да се направи преди. С колони, с флегери и да се такова. Плоча трябва. Могло да. Ако има кола, може да се направи. Кола ще вземем. Няма къде да слагам. Да паркирам там пред блока. Нали е тук да яде колко голям цимент има. Що я мислим да вземем две коли. Едната ще оставим тук. Другата ще оставим в града. Там да... Много мърдаш, не е проблем. Оставих прозореца отворен, стана щеска студено, го настинах. В Италия жега щеска. Аз не знам, зимата гледам телевизия с домите и зимата по другото не става. Много редко може да не декември и началото на януари става минус 4 градуса. Това беше максимум, минус 4 градуса. Що стоим там? Прави стояк, бе, на щеска. То всичко замръзнало и аз се навлечем с какво ми падне, само не замръзна. И обикалям цяла нощ. Шо, голодна е? Там другия пацан, грасонярка не е направен. Да се сърдиш ли? А много си сърдита. Тук живее ли някой в тази къща? Аз тахил майче му си. А Станхил кмет ли още?
Той има ли сметка да си кмет на това село? Имаш да работиш и ще имаш повече, като лева. 100 лева, да, много малко. Да. Да, правим видео. Правим видео сега. За спомен. Мога да дам другата година, не се знае. Много си сърдитам. Се надявам за 4 години да се върнем, че ми писната и тая. Години се случва, ти колко там, 10 повече 10. 2002 отидех там. Бех на 22, сега съм на 32 вече. Гати. Устарех от това и тая. Къде сега си годините минат? За колко време си дошъл? Тая вечер заминавам за летището. Да, вечер. Ангел. Това комшията, къде живееше преди до нас. Да, много малко си седел тук. Ще ни закара. Малко, аз понеделник съм на работа. До 6 часа е полет. От 4 часа трябва да съм там. Пред 2 часа. Утре. Утре до 6 часа. Два часа преди полета трябва да си там. Да, то винаги е така. Нали не си се обрежал на Наташа? Не съм. Маки има да дойде преди един месец. Кой е това телепа? Оди вършец на бани, се лекува кокалите. Кой е това телепа, бе? Че има артрит. Това е само болести и работа.